Здравейте всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този клип на Clash Royale ще купуваме легендарна от шопа, но преди това сега ще ви пусна запис как отварям клан чест от 10 от 10 и после ще купим легендарната и ще играем с нея. И да, може би видяхте, че от клан чест не са пада легендарна, но сега ще купиме легендарната от шопа и искам преди да ви я покажа да напишете сега в коментарите според вас коя е. И да, освен това, ако това е първи път, който гледате моя клип, може да се абонирате и да лайкнете клипа. И да, време, легендарната в шопа е именно бандита, сега ще я купим и ще направим всъщност лево 2, едва ли ще мога да направим, защото нямаме достатъчно голд, обаче все пак сега ще купим, вече имаме 2 от 2 бандит. И ще сложа ето в, и я сложих ето в този дек и сега ще направим една игра с него. Така, и вече ми е в играта с Чоуби от клан FRA Epicue. И да, малко съм новак с този дек, обаче сега ще видим как се получат нещата. Тук ще пусна Inferno Dragon отзад, за да може да спрем този Knight. Добре, той пуска Hawk Rider, агресивно играе. Хабис Еликсера, тук ще спрем Hawk Rider доста добре, както и от другата страна ще спрем Knight-а. И сега мисля да направя една контратак, тук ще пусна Ice Golem, тук ще пусна Night Witch и в момента го нападаме от две страни. Той трябва да защити и двете. Добре, тук бандита не се справя, защото ни отири зад голема. Обаче от другата страна нещата изглежда доста добре. Inferno Dragon се стаква върху кулата, тук ще запна, за да може той да вземе повече демидж, обаче той вече умря. Жалко, както и да е. Взехме му все пак доста демидж. Тук ще пусна бандит, ще пусна и Inferno Dragon отново. Така, добре, двете неща се взаимодействат добре. Тук бандитът сигурно ще умре. Не, остава на малко живот. И тук пак правя контратак. Този дек всъщност е доста добър, защото доста бързо се сайкълва. И тук Inferno Dragon пак, не, топа ще се стакне върху москитарката. И да. Сега, какво да игра, какво да игра? Добре, ще игра Night Witch. Ще пусна бандита. Сега се надявам бандита са дешне. Да, точно това прави. После отива към москитарката. И тук има някаква малка контратака бандит с батове и той пак го спира. Той ще бъде доста трудно да го бим, защото Hawk Rider му със сигурно взима поне 2 хита, няма много добър стопър на него. И да, сега ще пусна, не съм ще изчакам, сега ще пусна Battle Rama, ще пусна Poison-а и видим как ще случат нещата. Добре, Battle Rama, той пък ще тръгне към Кенана, това е лошото. Как и да е, Battle Rama тръгва към Кенана, поне го разбива. И сега, той няма дефенс срещу бандита, обаче да, той ще пусне така. Така, спираме го. Вече сме сайкълни до следващия батъл рам, пускам батъл рама, пускам бандита и правим бърза контратака. Тук батъл рама умира, ще запна тези скелчета. Така, нещата обаче не изглеждат много добре. Така, нещата въобще не изглеждат добре. Защото сега той като пусне Хога, пак няма с какво да го спра, да, ето го Хога. Така. Не, просто съм новак с този дек, не мога да го бия. Той фарболва нищото. И сега ние имаме последен шанс за контратака. Сега сигурно той ще пусне отново Кенана. Не, добре, пуска Найт. Пуска и скелечета. И пак ни спира. Само трябва да се бори за равенство. Тук нямаме друг шанс за победа. Ще пусне Найт Уича. Сега очаквам Хок, да, ето го Хога, пак ще го спра по същия начин, обаче той има фарбол, това е лошото. Ще пусна Battle Rama, тук Battle Rama може да успее да направи нещо, ще пусна Ice Golem-а. И Battle Rama пак отива срещу Кенана, не, той има просто каунтър на моят дек, не мога го бия. Така, тук Night Witch е добре, имаме някакъв шанс за победа, пускам втори Night Witch, пускам Zap. Тук бандита най-накрая се дешва, обаче пак не стига кулата. Най-накрая стига кулата, вземе доста демидж, тук ще запна. И Inferno Dragon е пошли до кулата, обаче все пак не се стаква на нея. Тук този продължавам само да го, да го атакувам непрестанно, трябва да му дам друг вариант, той да ме атакува, защото тогава вече може да ми бъде GG. Има Fireball и Hog, само един хит, ето го Hog-а. Само един от Hog-а му е нужен и два Fireball и сме GG. И ето го хита от Hog-а. Сега очаквам и Fireball-а, да, ето го и Fireball-а. И сега той ще прави всичко, за да сайкълни отново до Fireball-а. Да видим обаче дали ще се получи. Тук правим доста бърза контратака. Той логва. Обаче тук не се получават нещата много добре за него. Бандита е на кулата и взимаме кулата. Като кулата. Майко мила.
Тази игра беше много напрегната, обаче все пак вземе победата, хора, вземе Silver Chest-а. И да, благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесало клипа, ако така дайте лайк, абонирайте се и ще се видим в следващия клип. До скоро, благодаря, че гледахте.